И така, здравейте хора, беше в едно видео на 90 Nights in the Forest, като днес предизвикателството е, че по-скоро не предизвикателство, а нещо интересно е, че си купих ето това Custom Closet, който ще може да се преобличаме, което е просто не мога да коментирам. Отново играя с познатия човек от предните видеа. Тогава може да ги чекнете и тях. Те са в канала, в плейлиста на Roblox. Те са и последните, така че лесно ще ги намерите. Сега първо трябва да се събера да убия зайцата, заешко кърче. Трикче от мен. Мисля, че вече всеки го знае, тъй като го казвам във всяко Божие видео, но хей, не знам, все пак може някой да не го знае. Да, ако това видео ви хареса, може да спите палче, абонирайте за канала, ще така адски много ме помагате да продължавам да правя същите яки забавни видеа. Да, нямат обработка, но се старая са максимално дълги и да показвам максимално много геймплей, като да, днеска ще е един фън епизод, ще правим фън неща, ще разглеждаме новите неща, ще бием гадове и общо взето няма определен челендж. Освен това, че трябва да се преобразя във всичко, в което се преобразя, трябва да го взема или да го убия, зависи какво е. Директно го правя, ето клозета, слагам го ето тук и нека влезем. Мога да съм първото дете. Хайде, ще се преобрази като първото дете. Искам се от боричката ми да ме види. В смисъл, аз изглеждам абсурдно. Сега ще поседим малко така, после ще сменим това абсурдие. Нали няма да така през цялото време, нали да нема мислица ненормална тук. Между другото, в гадния бам сме. А къде е това тъпото първо дете? Нататък, 300 метра нататък. Значи трябва бая картата да се отворим. Ай, отивам да лутвам е това тук. Лапето е на там 300 метра. Така, ако искате да ще видя на тази игра правче горе, нека да го щупим този път, че съберем 50 лайка. Наистина, много помагате, също така много благодаря за голямото количество абонати, което отупахме пред последните дни. Гоним вече 750 до края на месец ноември. Мисля, че ще ги оправим като нищо, но гайс, не знам, всичко от си зависи от вас. Само нямам мап още. Трябва да видя къде е фейчката, защото, нали знаете, трябва да правим отварки за бомбонки. Това вижте, ето така. А това е заешко кърче. А то е моето. Добре. Така, гайс, имаме една тиква за отскок. Тук имаме ли 3 дърво? Имаме едно. Солно. Добре. Първа тема. Първото лапе съм, като го спасява, че минаваме на второто, а когато натъкват колотисти. Още е страшна работа това преобличане. И с отборничката им може да го пробва. Така. Това е много изи, просто трябва да влезеш там и да си избереш. Добре, правя един мап. Нищо спешно трябва да има мап. Ей, тук туря е така. И сега карета с фея на фейти на тук, добре. Всичко подминавам. Не е баш до мене, ма. Добре. Да, не знам, защо, но винаги пуска. Аре де. Добре, купувам сълзите.
Те растат около водата. Скивайте тук какви вълци са изборили. Те са точно значи до вещицата, до веята. Пардон. Тук това болче, сега като почне да ми се върти, направо... Дай се дам на този петия москитар. Аре бе, ара извади се. Ела, стой тук. Бейби бу! Стой тук. Гуцак. Така. Револверче. Всичко супер. What? Къща. Добре. Между другото, да не ме преценят скорпионите, те много лесно се избягват. Това кога порасна? Окей, явно аз нещо изпускам. Това е бърз лут на къща. Тук има някакви бележки на хората, дето живеят тук. Ще сега видя, си мислите, че тези вили са построени от себе си. Трябва ми боровинка, by the way. За отварката, така че правим така. Изяваме боровинката. И две рибки. Тъй. Къде е сълзата? Сълзата. Браво. Оп. Добре. Така, само две рибки. И сме feel good. Така. След тези въглища ще тура едно. Само се задържи. Другото няма да го слагаме, защото няма да дигаме огъня. Защото няма да може да го удържаме. Сега е време за малко дърворез. Всъщност забречено столове. Правим ето така и... да, трябва да си дърво за първото легло. Мога. Тъй като преди малко играх една пробна игра, да тествам всичко наред, микрофон, всичко, бъгове и by the way, имах брадва и така ме остана в главата. Малко конфюзно е сега. Не е чак такава болка. Така, вече сме на 10-та минута на записа почти, guys. Окей. Така. Окей, найс. Добре, правя първото легло и сега събираме до още дърво. Като цяло сега се трябва дърво събираме, така правилно легло. Хич да не вая страх от овени, от мовени. Те някакво ви направят, те са просто същества, които ги е страх. Па тако да ми направят, аз съм лапето. Смисъл, вярно ли? Примерно ако се облека като култист, сега ще го тестваме, когато натакуват. Дали е вярно, че ако сме култист, няма да атакуват? Дали ще напомислят за някои от тяхните? И дали наистина, ако се преоблечем, между другото отборника може също да се преоблечи, там просто се влиза много лесно. Не знам защо обаче имам червен нос. Причам на паляче повече, отколкото на вътре. Аз не съм много добра на тази игра, ще се опитам да оцеля възможно е дълго. Така. Може сме дуо култисти, който е просто I don't understand. Да. Сега натиква папам. И сега накъде не съм ходила надолу. Окей. Отивам да лудвам за въдичка. Дръпа ми те стония ден още бяха пораснали. В смисъл, да, но... О, жабките са тук, жабките, мапките. Гадам. Мрази ги. Личи ли ми?
предполагам. Добре, така, сега. What do you need? Добре. Днеска няма да натукват, почти съм сигурна. Просто обикновено четвърти ден го свързвам с това, но днеска няма къде да натукват. Вчера беше втори ден. Това е заради леглото. На мен ми трябва едно копие и детето ще бъде файн. Тук тиква ли видях или... Мисля, стои не се, добре. Така. Какво се крие тук под тази шума, която не е обичайна за тази зелена гора тук? Чест на там. Ама то на там няма къде повече, така. Свещ са някои по къщите. Тъй. Ще сложа дървата, които имаме в огъня и едното въглище. Всъщност не, ще мога да дигна из дърва. Което е яко. Целта е да спася поне едното дете. Това видео няма да е толкова масивно, дълго, скучно. Така, дигнахме мапа, вече има много място за ходене. Така, хапнах малко, сега... Така, материали. Правя крокопот, тъй като трябва да има ядене, сигурно. Ето тук, слагам параз. Тиквите обаче не се слагат, защото им се губи ефекта. Аре, супичка, къкри. Ще убия един заек за спорта. Не, жабите по-са ми гнусни. Бат, те са толкова нещастни горките, че... Право ми е такова... Вижте с отборничката ми. Вижте, тя е фея. This is insane. Само това ще кажа. Insane е това. Добре. Така, събирам две бучета, правя на нея сука. Така, сега ще се преоблека като култист, да видя дали ще ме атакуват утре. Кой култист? Айде по-висшия. Мале. С отборничката ми, тя е фея, аз съм култистка. Горе ръцете! Как вляза в някоя банка да я обира, мисля, че по-скоро ще му помислят за теле някакво, отколкото за престъпничка, ама да. С този пистолет особено мега гига чат. Положението, само да трябват ми две риби. Малко паркор, цак. Вируса си казва неговото, така. Със старата брадва съм. Малко тъжно. Soul satisfying. Така. С бончката ми, защо е станала точно фея? Ела тука. Ха-ха! Фея с брадва. Не сте виждали такова нещо. Чакай, стой малко за фотошоп за тъмнейл. Извади брадвата. Чакайте малко. Гайс, чакайте, че това трябва да го скриншотна просто. Няма как. Не скачай, де. Фея с брадва. Омага, направих снимката. Добре. Окей. Направих снимката. Това е 100 бруталиката за тъмнейл. Тук някакви работи глупости ми се скачат. То нема копирайтнат заради системата за защита на компютъра, що ми излезе. Сега случайно с отборничката ми, действително нямам право да ви кажа, но да, това е снимката за тъмнейла. Просто
Дори да не е затъмнела, беше яко, беше яка снимка. Със сигурност. Сигурно ще си я сложа на тъмнела. Просто тя ще изисква даже повече обработка, отколкото самото видео. Но брутална снимка. От компютъра, между другото, тъмнело те ги правят по-трудно. Копие! Езве! Инсайне! Ще му спася утре малкия килеш. Малкия пачкрак. Малкия мук. Малкия шибек. В този влог ще го прибия просто чисто просто за спорта. Пък и 3 мръвки. Не, брат. Той има подгони, ама не може да стигне. Смешник, нуп. Така са тези цветенца са много важни, събират се вече. Така. Три мръвки. Взимаме супагет. Аре бе, с това супата не какри бе. Не какри бе. Добре, качваме се. Тя дали ще ме атакуват? Ето да, с брадвата съм. Малко ми лечи бронята, но аз съм просто висша класа култистка. Ще ме атакуват ли? Да, не има жаля бе. Нещастни гадове такива. С това ще умрете. Ще умрете ти. Жертвоприношение. Сега гледайте ги. Не гледайте. Не гледайте. Не гледайте. Ако имате слаби сърца, не гледайте. Просто не дейте. Обирам ги малко. Така кражба им правя на тея. Не знам отде имат кеш, ама добре. Жертвоприношение. Отиват в огъня. Еми, какво се прави? Така, дали могат да се направят от тях? Това е много интересен въпрос. Добре, това беше. Ето така сега. Ще стана... Добре, ще стана да пелт трейдера. Ще мисля, че той най-ново ще ми отива на скина. Цак! Това също трябва да си го скриншотна. Просто някак. Ама газ, това е като стара тъмнела. Това е положението. Добре. Първо, така. Стрел в обратна посока. Просто на бъгна играта му. Сори ако бъгва, просто скриншотите са малко така. И да, действително малко се вижда някои неща, но примерно защитната система на компютъра, това ясно, не е проблем, така. Вълча кожа! Ама не мислите ли, че сте малко множко така? Бягай! Шит. Ще клъцна, бе. Тук събирам каквито мръвки мога. И се хващам баира на някъде. И да не ме удари светкавица, както съм се извичила тук като... Утре ще ходя да спасявам детето, що сега няма време. Всъщност не знам де.
трябва да навълчи кожен тоя. Така. Ключа. Так. Тук всички тези мръвки стават на супи. Той сега, цак. Разбира се, Готакс. Най-накрая ще бия дървата с по-малко. Тук цяла рекола на мръвки е така. Взимате 3 и цак праскате една супичка. Така се отивам да взема малкия келеш. Малко бъгва. Дано не стъгне се стънва. От кога? Минаха 20 минути. Холи. Само това бих казала. Гайс, преди 30 минути едва на 2 пък сега. Аре бе, изпусна го бе. Шо-то-то-то. Не знам дали с отборничката ми има добра брадва. Май няма, не знам. Просто взимам малкия мук и бягам с брадвата. Аре бе, излизай де. Аре бе. О, не, тръгвай. Ще се пребера на време. Мъкнайки брадвата, не знам, защо не мога да я слагам всяка. Добре, така, ето, оставам я до това за супи. Взимам една, ям една и ще правя нова. Ето го малкия, тук ври и кипи от ядене, просто... Между другото, може да пише долу в коментар, тук е вашия любим жилищен предмет. Не съм би било много интересно. Така. Сега искам да тествам фея скин, как ще седи на моето геройче. Аз по-скоро сега вече приличам на престъпничка. С тая броня направо перфект. Поне ми свети на екрана. Дали? По-добре да не рискувам. Така, малкия келешник е спасен. Той си опъва палатката, моля вляза. Е така с shift влязох. Ама да. Ха-ха, дръда къпа. Тя фейчката по-дребна ли е? Аре ще стана тоя така. Не. Нема кефи. Аре ще стана нормално. Не, и това нема кефи. Ето кит дали е яка. Това е бруталка. Бруталка, гледай. Чакай. Я ще стана. Колежки, как е положението? Направо сме страшни, пръскаме. Ние тук работим за фабриката на Елена. Бием му хората и той ни плаща. Да, бе, сигурно. Трябва да търся въдица. Тъй като нямам едни патронки. Що да не? Искам да тествам баяма. Измъкнаха се добре. И съм ходила тук. Между другото, тук е опасно, защото ако имате инструмент, ако се падне, който е по-тънък, може да падне. Броня. С отборничката ми няма, така че изимам. И ако чуште къде знам, ще имам очи на главата. Така, нося бронята и тя да е оборудвана. И това имайте пари, че това е на
8-я, 7-я ден вече сме толкова напред. Така. Яме на супа, взимам втора. Так. 2 взех. Те тамбра са струпали. Ще нещо дропне едната. Материали малко няма. То сега това са подробности. Значи правя за колкото трапове стигат и сега ни трябват... Тя храната ще е до едно време, както се вика. Бронята я оставих точно до супичките. Да, така, сега трябва да работя. Така. Цак, правим една ферма. Ето кое турваме. Цак. Окей, на нещо слабо го дава. Защото си къдара гората. То на съотборничката ми не гледа това видео и ще тя мраз да си къв дърветата. Около лагера. Не ги отсяках аз. 100%. Добре. Не намерих обаче риби. Пак камо ли въдица. Проблема е, че малко материалите посвършиха. Чакайте да дам бронята на съотборничката ми. Ето, заповядай броня. Кафят. Хайде. Пишете ми кой е любимия предмет, кой предмет не много мразите. Ако е математика, коментирайте. А пък ако искате още такива, се абонирайте и дайте едно палче нагоре. Така, гайс. Едва на 11-я ден сме. Поне 40 минутен епизод ще ви предоставя, тъй като сега, ако не знаете, е ваканция. И имам повече време така да сложа тъмнелче, така да погледне малко видеото, дори без обработка. Тъй, че да, макар че домашните от вакансията също не са си малко. Защото вие дали въздърпаха от домашни за вакансията. Аз дори няма защо ви казвам, да. Така. Просто чакам вече, едва не чакам. Ето, тръгвам. От това. Още едно това. Виждате, според вас, има ли призраци в гората на Смарта? Защото, I guess, според мен има. Но хайде, вие си отговорете, но според мен има. They hate our lives, flashlights for it. Добре. Тъй. Тук някакво смисъл, много туби, много работи. Пак огъня, да знам. Трябва да си много дърво и сега ще ви кажа защо. Действително дървото трябва да се направи още едно легло. Ма да се направите запаси за огъня. Тъй като те много бързо ще свършат, повярвайте ми. Така че ще инвестирам
в бъдещето, като се насека цялата гора и с просто дърветата ще ги оставя да седят. Просто ще отсека и дърветата ще седят. Когато ни потребват, може да ги съберем. Не, майтъп справя, ще си ги събера още сега и си ги засаждам там деца си. Плант. Чайте да хапне една супа. Така. Ето, виждате, огъня си е наред вече. Тъй че да, между другото, няма да е лошо да направя още една така градина, тъй като яденето ще е до едно време, те мръвките не са безкрайни. Тъй че е добре да се има така резерви, лете, всичко пустош. Ма ядене няма, народа гладен. Между другото, много благодаря, че ако сте стигнали до тук, искам да в коментарите да напишете хаштаг LikeandSub. И ако го напишете, ще ви харесам коментара и ще ви тагна в следващото видео, т.е. ще възпомена, така че да. Пък все пак, ако искате, може да наистина се абонирате и да дадете едно лайк, че също така много подкрепа, също така може да натиснете бутона хайп, той е само от телефон, може да се цъкне секцията с коментарите, цъкате хайп и така повече хора живеят канала ми и виют съответно. Добре. Само те моменти куцат малко на това, че не обработвам, но просто когато обработвам не го правя както трябва и епизодите стават хем скучни, хем много накъсани, хем без хубава обработка и просто по-добре да са по-яки така. И тук е едно върху друго. Добре. Добре. 6 дърво. Тоя бенч няма скоро да го направим. Аз мисля, че това Beautiful процесор да го направя, но и леглото, и лайфинга, но това се трябва бая материал и може би трябва да се апгрейдне и огъня. Второто е на 5-та зона, а третото мисля, че трябва да е на 6-та зона от огъня добора. Пък четвъртото мисля, че е на финала. Там вече са си 80-те, 90-те дни там, нали. Тъй, че много сме далеч от второто те сме далеч, пък от четвъртото пък с хепте не сме близо. Тъй, сега тръгвам. Ще ми трябва гаден алфа вълк за кожата му, неговата кожа. Така. Взема на копие, че тук все пак може да открия нещо. Some things. Гайс, не ви ли е малко странно и така? Вали и лавата седи. Колава детето. Тази къща е лутвана. Тук не е. Добре. Пет беше над плът, но се превръща в котище. И желязо съм брал добре. Това желязо няма нужда да правя още. Така, само ще се проблека като такъв котище е по-висша класа. Боже, изглеждам толкова комично и нямам коса. Чак прегракна, гледайте какво става. Не бъдете ме с това заради вируса. И няма въдица.
I'm so sad. Very, very sad. Добре, върнах огъня там, дето му е мястото на върха на пирамидата. Хайде, няма от малко water пауза. Добре. Така, мирно в коментарите може да ми пишете, ако сте пробвали напитката на Слави. The Clashers, Клави е любимата, на мен лично може би новия вкусtek точно не съм го пробвала. Може би ми е с ягодата. Да, дързнете едно коментарче. И ако се стигнем тук, напишете хаштаг култист в коментарите и отново ще ви тагна. Може дори снимка да покажа в видео на коментара, така че вие сте. Къде сте, гадове нещастни? Сега култист, вашия братовчет, вашата братовчетка. Макар че моят герой малко... Гледайте го, брат. Що, какъв е беше? Помощен горкия маняк. Гледайте, какви са глупови. I don't know, всички култисти ли са толкова кърснати или просто не знам. Брат, те са такива, да не ги обиждам. Ама, в смисъл, по-прости са много са култисти. Отново жертва по отношение, като да слави сърце не гледайте. Сега се превръщам в фейчка. Още един скриншот. Не. Оп. Добре. Няма да правя скриншот, явно не е искал. За малко че ще се отвори един файл, който аз ще се отвори Windows-а. Ма не се отвори. Брат, как така? Не съм видял тъпата гума. Всякъде е тъпия каруцар. Брат, той тук трябва да е. Гайс. Нещо тук ми намирисва, а на вас? На бъкч. Голям при това. Бъкч. Да не бъкче ми цял бък. Елате. Обичам да бия вълци. Просто това ми е хобито. Просто много с позитивна енергия се пълня, като ги правя на нищо. Наистина много добре ми е действа. Май да се правя. Така, ние тук сме две феи с брони. Това символизира, че нито един заек не може да накара да спрем да убиваме вълци или пак зайци. Точно така. 12 желязо. Сега това е друго нещо, гайс. Сега трябва още 4 дървесинка и правим едно легалце. Дайте тук, където ги посадих двете, ще ги цепя. Аре, бърже. Типа направо... Аре бе, правим голямо вип легло,
Това е за виповите, малкото е за малкия килеш. Ако въобще иска да спи някъде, може и тук да влезе да спи. Така. Между другото, ладна съм. Добре, че не съм. Фея да е стаб, да е гладна. Голяма аномалия, ама хора кажа. Между другото на 20 ден сме. By the way, 40 минутен запис. И ни пиша дали скоро искате да свършим видеото, защото ако искате аз мои 3 часа да го направя, ама кой ще го гледа? То там е въпроса, тъй че да. Да слушат тези дърва, че няма аз да ги слуша. Тая феечка малко къса и поличката не е студено, не ми харесва този скин с тая броня. Този е най-якия. Така просто с еленската глава е топ. Просто феноменален. Мирото малко плашеш да е, ама това не го прави по-малко феноменален. То не спира да вали, бе. То направо не са изваля и продължава. Ще дигна огъня, защото без това трябва да ходи да се лютва. Тук всичките работи, дървета, марвета, всичко да хвърчи в огъня. Както имахме ресурси, изведнъж нямаме за огън. Но пък имаме мега големия мап до края на епизода да се експлорне, тъй че мега якото. Тъй. Отък директно отпрашваме там е така по диагонал и супер якото. Все пак искам да ви представя максимално интересен контент, така че да. Мирото селя съм само 85 дни, тъй че ако има някой мега добър от вас в коментарите, може да ми напише и с отборничката ми може да играем с него. Ако може да изкери на видео до 500 ден, примерно, що да не е? Да, то няма проблем. Само 500, нали? 100 също става. И 90 става. What? Това съм го изпуснала. Пардон. Тук в Кенев. Точно това исках, брата, да дойдеш тук да те убия. Те, ако дисциплинирам, са много тъпи. Не знам дали са отборничката ми има добър сак. Има, да, знам, няма да го нося. Пък ако няма здраве да е. Така, тук сега. Гайс, мълчете, тихо. Гайс, пшшт. Тихо, пазете тишина. Ударете тих палец нагоре и продължавайте. Тихичко, не натискайте силно мишката, лекичко. Ударете или по екрана, съвсем леко цъкнете, защото те вълци, ако ме подгонят, ще стане мармелад положението. Един стол пропуснах. Добре. Няма вълъжа, тук много сериозно насирам. Направо
Мамо! Боже. Бягай. Не гледай назад. Гони тъгутница вълци. Това е много нормално. Ти си в гората. Просто си в обладана гора. Това е много нормално нещо, да. Добре. Трябва да ме гоня, това си е успех. Голям. Туби-муби въглища да хвърчат, да ги няма, да не ги виждам тъй. Това бучети. Те тук. Още това бучета. Те морковища никой не ги вади, бе. Той да ги вади като игра сама. Да. Така. Дай сега ще ги извадам от ръстът нови. Че са губи рекордата. Тъй. Още една спичка ми трябва да дадем. Добре, материал желязо вече не е проблем. И затова се правя Build процесор, тъй като той ще ни прави дървата като въглища. И въглищата не могат да влязат, но дървата това ще е добре, тъй като машината за хвърляне на бидони, която реално замества всичко, струва доста скъпо, пък и трябва да се направи още един левел крафтинг бенч. Нямаме времето и ресурсите за това, тъй като това се прави много трудно и то на без запис. Как да го туреса това? Така че ето ротейт, върти са, айди де ми се навъртя. Аре, що не ми искаш? Кому прече така да застане не мога? Сладоборничката ми да намахне свеща оттам. Ето, най-накрая. Чай даже махна свеща. Тай ще тествам да ви покажа, ако не знаете какво да прави това. Взимате дървата, пускате ги така тук и стават като знаете какво. И дигат огъня доста стабилно. И да, звучи ви тъпо, но е брутално всъщност. Не го знаехте. Обзалагам се. Something са бе, нали атакуваха скоро, бе. Само не атакуват, бе. Гати нещото, те само не атакуват тез. Кай стил. Много тихо, че тук съм. Право толкова ми е лошо на колата. Ледър боди. Аз имам ледър боди, за какво ме боди, сега ми го даваш. Тъй така, добре. Бягам. Взех бандажки. 2 болници съм лютнала. Много добре. Дано ако успеем да стигнем до края на епизода 40-тия ден. Дори ще бъде топ за видеото. Наистина това ще бъде едно от най-мащабните видеа в интернет. Ще оставя една бандажка в лагера, сладборничката ми да я вземе. Те все пак колкото я съм добра, все пак няма да умра. Не всеки е топ на тая игра. Даже 2 ето бандажка. Една, аре 2. Не, айде една. Или 2. Аре време. Така е. Сега се взимам една супичка ми трябва. Копието, револверчето е готово, презаредено, отидено направо. 40 патрона, Т-36, 6 пълни резервуара. Пардон. Как се казваше на това? Имаме още 6 пълни пълнителя и 4 патрона след това. Останали и остатък. Един непълен пълнител. Не знам това как става. Бъде стържа 8. Аз съм събрала 5. Не знам. Готова съм тук вече. Чакам. Тръпна с очакване. В очакване, не с очакване. В очакване. Моля да сложа въглище.
Как го хвърли това? Че ме удари. Боже, страшна работа ти казвам. Аз не го турих, то изхвърча човек. I don't care. Това направя такова за светкавици. By the way. Много ми е тежко. Ям една супа за успокоение. И се подготвям за мъзната атака на тези гадовити. Дето ми спират. Де стига, бе? Удари ма светкавица. Ами това сам наполовина живот, сега какво да правя? Гати нещо, човек. Умрях. Oh my god, guys. Oh my god. Oh shit. Oh my god, guys. Oh my god. Не знам какво да правя. Хора, не е добре положението. Бързо! Съотборнички! Не, бе! Шит. Няма какво да направя, бе! Ма те не спират, бе! Просто хора, това беше. Ако това видео ви е харесало, цъкнете на палче нагоре, абонете се за канала. Аз просто ще ви кажа. Чао и до следващия клип. Че добре